Здравейте, започваме с новината на деня. Доналд Тръмп беше избран за 45-ти президент на Съединените американски щати. Въпреки това Хилари Клинтън взе над 100 000 гласа повече. Републиканската партия запазва контрола в камерата на представителите и печели историческо мнозинство. Най-голямото на партията от 1928 година насам от 247 места. Доларът в същото време поевтиня с 2%, мексиканската валута с над 13%. Петролът също падна надолу с между 2 и 4%. Златото поскъпна с 2,5%. Самият Тръмп от своя страна говори сдържано на първата си реч и обяви, че ще е президент на всички американци. След драматична изборна нощ, новият президент на Съединените щати излезе пред своите привърженици и обяви победата си. I've just received a call from Secretary Clinton. Току-що получих обаждане от Хилари Клинтън, за да ме поздрави за победата. А аз я поздравих за много трудната битка по време на кампанията. Тя работи много здраво и много дълго и всички ние и дължим огромна благодарност за всичко, което е направила за нашата страна. Казвам го съвсем искрено. Сега е време да залечим раните от разделението. Всички демократи, републиканци и независими трябва да се обединим като един народ. Обещавам, че ще бъда президент на всички американци. Това е толкова важно за мен. За тези, които решиха да не ме подкрепят, ще се допитвам до вашето мнение. Ще имам нужда от вашата помощ, за да можем да работим заедно и да обединим тази невероятна държава. Работейки заедно, ще започнем спешната задача по обновяването на тази страна и възраждането на американската мечта. Цял живот съм в бизнеса и знам, че имаме огромен потенциал. Всеки американец ще има възможността да прояви целия си потенциал. Забравените мъже и жени вече няма да бъдат забравени. Ще оправим по-малките градове, ще възобновим пътищата, мостовете, училищата, болниците, летищата, цялата инфраструктура, като същевременно с това ще дадем работа на милиони американци. Имаме страхотен икономически план. Ще удвоим ръста и ще имаме най-силната икономика в света. В същото време ще се разбираме с всички нации, които искат да се разбират с нас. Искам да кажа на света, докато винаги поставяме интереса на Америка на първо място, ще се отнасяме честно с всеки. Казват, че тази победа е историческо събитие в историята ни. Но за да бъде наистина историческо, трябва да си свършим добре работата. И ви обещавам, че няма да ви разочаровам. Ще направим велики неща. Парадоксално, в народния вод Клинтън изпреварва Тръмп с 0,1%. За демократа гласовете си са дали 47,6% от населението, а за републиканеца 47,5%. Шокът дойде от ключови колебащи се щати, за които месеци наред проучванията клоняха към Клинтън, но в крайна сметка избраха Тръмп. Сред тях са Флорида, Охайо, Северна Каролина, Пенсилвания и Уисконсин. Миналата нощ аз поздравих Доналд Тръмп и предложих да работя с него в името на нашата страна. Надявам се, че той ще бъде успешен президент за всички американци. Видяхме, че нацията ни е по-дълбоко разделена, отколкото си мислехме. Дължим му отворено мислене и възможност да води. Паралелно с изборите за президент се състояха и избори за Сенат и Камерата на представителите. И там резултатите сочат победа за Републиканската партия и така се очаква Доналд Тръмп да има пълната власт в държавата. Какво ще се промени в Съединените американски щати и в света? В студиото са професора от Калифорнийски университет Николай Тънков и журналист и преводач Огнян Даскарев. Добре дошли и на двама ви. Добре вечер. Професора, да започнем с вас. Какво се случи с американците тази нощ? Ами с американците се случи нещо, което за половината от тях беше страшно приятно. А за другата половина плач, сълзи. Размерици? Размерици. Протестира. Винаги нещо може да стане леко, но не очаквам, понеже ако престане това насъскване, което продължава в медиите, и което при обикновени избори отпада. След деня на избора вече всичко се забравя, както обикновено американците на днеска вторник изборите, сряда, четвъртък, в петък вече всички си ходят на работа, правят си барбекютата и никой не обръща внимание на нищо. Но това насъскване продължава по вестници, по телевизии. Как изглежда насъскването? Защото на нас не е трудно да си го представим. Какво се случва? Нали Тръмп победи вече? Той победи. Не става въпрос за... Ние сме свикнали България, като някой вземе властта, и нас всички се променят, почват много да го харесат. Не, за контестиране не, но започват сега да коментират 4-5 души събрани, всички против него.
видни хора от елита, журналисти, професори и така нататък, които 90% от елита беше против него. И го заяждат сега, нали, да видим сега дали ще направи стената, да видим дали мексиканците ще платят, как ще изгони 11 милиона емигранти от Америка, както каза. Как ще арестува Хилари? И откъде на къде? Той какво мисли, че ние трябва да се обединим против тази работа? Америка е права държава. Той да не си мисли, че може да прави каквото иска. Така че тия работи не са много неприятни, понеже за загубилите изборите, нали, вече мадам Клинтън, тя страда, но тия за привържениците малко им трябва, за да бъдат възпламенени, и не е хубава тази работа. Добре. Напомня ми, защото аз помня много от Америка, също нещо беше с Никсън. Не можеха да го гледат и по това време, когато той дойде на власт, не можеха да го търпят, цялия елит беше срещу него. Журналисти, Холивуд, филмови звезди, също както е сега. И не го оставиха на мира през целите му два мандата. Той беше преизбран втори път, непрекъснато против него беше елита. И докато накрая го удавиха, нали, направиха му тая история с Уотергейт и го принудиха да си подаде оставките. Да видим сега обаче. Подобно нещо виждам и спрямо Тръмп. Историята ще се повтори според вас. Господин Скар, да се повтори. Вие гласувахте, нали така? Да. Имате право да участвате в избора. Да. Доволни ли сте от резултата? Аз бях така доста учуден, но преди 2-3 дни стана дума с това дали ще спечели Хилари Клинтън и аз казах да, вероятно, освен ако не стане чудо. А чудото според мен беше това, което се случи, че мълчаливото мнозинство по думите на Никсън от 69-та година излезе и гласува. Ето това беше чудото, което се случи. Това наистина беше голяма работа. Защо? Защото това са белите... Става дума за бялата американска работническа класа. Това са хората, които работят manual jobs, такива. Работят физическа работа, работят като майстори, работят в банки някои, като дребни чиновници и прочее. Но не прочее. Са на високи управленски нива. Да, те са обикновено без колеж. Те са обикновено без колеж и се чувстват отритнати от политиците в Вашингтон. Те се чувстват онеправдани. И също така тези хора са предмет на подигравки. Най-лесно и безопасно може да се подиграваш точно на тая прослойка от американците. Може ги наричаш бели буклуци, white trash, така се наричат, или пък the rednecks, това пак е обидно. А защо? Те са герои на десетки холивудски филми, на поради десетки каква книги. Причина? Така им се подиграват на тях, Америка, другите прослойки. Но, разбира се, ако се опиташ да се подиграваш по същия начин на мълцинствата, чернокожите и испаноговорящите, които пък отидаха при Хилари Клинтън. Тежкоти и горкоти тогава. Да. Просто тежкоти и горкоти. Да, но това както и да е. Това беше наистина изумително тук за мен. Второто нещо, което е най-важното, което се случи днес, че социализмът в Америка се отменя. Защото Обама строи усилено социализъм в Америка 7 години, а Хилари Клинтън 8 години вече. А Хилари Клинтън щеше да продължи строителството с бързи темпове на социализма в Америка. Социализма под каква форма обаче? Защото ние сме свикнали да го виждаме под съвсем друга. Да, сега ще обясня. Звездната мечта и на двамата, и на цялата американска левица, защото американската левица, Демократическата партия, страшно улевя. Те са много-много лява партия. Тяхната звездна мечта е европейската социал-демокрация. Те искат да направят Америка както е европейските социал-демократически страни в Западна Европа им предвид. Но вие разбирате, че Америка не е направена. Тя не е създадена за такова нещо. Америка така ще загуби своята уникалност. И това, което се случи, за огромно щастие, че Тръмп беше избран и социализъм в Америка няма да има. Какво обаче ще видим сега с Тръмп? Ами с Тръмп няма да видим такива промени, които хората извън Америка очакват. Аз даже се очудвам, че мастити, видни политици и държавници европейски правят такива изявления, които не им подхожда на интелекта, ако имат въобще. Те смятат, че всичко това, което го говореше Тръмп по време на изборната кампания, той ще го вкара в действие и ще има страхотни последици. Даже Меркел, като му изпрати телеграма, казва, че
Много добре, ви станахте президент, обаче имайте предвид правата на бежанците, правата на половете и така нататък. Дава акъл на един човек, който има 10 пъти повече акъл от нея. Оланд също в поздравленията си изтъкне, че той трябва да има предвид, че той смущава. Нали? Това са глупости. Няма да има нищо особено, обаче постепенно до 1-2 години Америка, ще разберат американците, че лъха нов вятър. Какъв ще бъде той? Как ще изглежда? Помогнете ни да си го представим. Ако кажем, че републиканците в лицето на Тръмп са истински демократи, както каза господин Даскаров, няма нищо ляво в тяхната политика, как ще се подобри живота на този работник, той не може средно да стане, ниво, бял? Никой президент не може да го направи това. Но той днес каза, днес в изявлението си между, той не знам дали се обърна точно към този таргет, за който вие говорите, че ще строи мостове, магистрали, че ще наеме на работа. Това може да, той това може да оправи икономиката. Това е. Защото икономиката в момента е в много лошо състояние след 8 години социализъм на Обама. Официалната безработица е 4,9%, което е смехотворна цифра. Значи това просто е толкова такава стъкмистика. Най-малко 20% е безработицата истинската, защото милиони хора вече не се регистрират като безработни, защото се отчаяха да търсят работа. Сега той не случайно днеска спомена Тръмп за самите инфраструктура, мостове и прочее. Защо? Защото значи това, което направи Обама, той наследи 10 трилиона дълг от Джордж Буш преди 8 години. Сега знаете ли колко е държавният дълг на Съединените щати? Почти 20 трилиона долара. Гони 20 трилиона долара. Това означава, че за 8 години Барак Обама натрупа толкова дълг, колкото всички президенти на Съединените щати преди него не са натрупвали. Такъв прахосник не е имало. И в историята на Америка. И затова Тръмп няколко пъти попитва официално, добре, тия близо 10 трилиона долара къде отидоха? Какво направи ти с тия пари? Каква инфраструктура направи? Да оставим на страна факта, че в началото на своето управление Обама първото нещо, което направи, беше да приеме така наречения план за стимулиране на икономиката, стимулъс план, за почти 1 трилион долара. Да се възстанови инфраструктурата, защото инфраструктурата на Америка е в лошо състояние, просто в много лошо състояние. И какво направи? Нищо не направи. Те пари просто неясно, освен тия 10 трилиона, които похарчи, нали, като увеличи дълга, още 1 трилион, за да оправи инфраструктурата. Точно за това Тръмп го казва това нещо. И той, ако успее да раздвижи, нали, да раздвижи споръчки, да раде работа на фирми, да се намали безработицата. Това е номер едно задача на Тръмп. Да намали е колкото се може безработицата. План. Въпросът е обаче, че докато Тръмп се опитва да оправи икономиката, ще видим, въпреки заявките, какво точно ще свърши, но ако се опита да оправи икономиката, да си върне фирмите в Съединените американски щати, както им обеща да им намали данъците, какво ще случи с останалите страни, които са пряко свързани с американските фирми, например? Всяка страна е много чувствителна по отношение на своите собствени интереси. И то не е толкова политически, колкото икономически. Така че каквито договори са сега в сила между Съединените щати и всички други държави, ще бъдат сигурно предмет на преразглеждане от страна на Тръмп, но шансовете са, че страхотни промени няма да има, понеже няма да бъдат в полза на другата страна. Така че няма да бъдат в полза на Съединените американски щати. Тоест той няма да посмее да промени. Той ще иска да промени повечето договорни отношения по начин, който ще бъде от полза за Съединените щати. Но той е сисъл, не е нулева фракция. Ако се подобри положението на Съединените щати, ще се влуши положението на другата страна. Именно. Така че те ще гледат за своите интереси. Нещо в тая линия на мислене се постигне. Сега той ще спре тия, които сега са в сила. Транспасифичния договор. Ще иска да развали нафта, което е, нали, договореността между Съединените щати, Канада и Мексико. Той е много скептичен по отношение на договора с Европейския съюз. Да, на договора с Европейския съюз. И тук той има същите виждания, както европейските националисти. Защото брюкселската върхушка е заинтересована от тази работа. Отделните страни са малко оплашени. А единственият начин, по който той може да развижи икономиката, в което, нали, зависи от него, е с държавни обществени поръчки, както каза нашия събеседник. Ако
се хвърли да прави мостове, да прави акведукти, магистрали. Това, което вече обеща, поне това имаме като първо обещание. Да, по този начин Рузвелт успя да излезе 34-та, 5-та, 6-та, 7-та, 8-та година, успя да излезе от Великата депресия. Добре. С държавни поръчки, но също с нови заеми, така че тия трилиони ще се увеличат. Те ще продължават да се увеличават, това е неизбежно. И за да има някаква компенсация, какво ще се случи с военния комплекс, военно-промишления комплекс на американски щати? Там няма да се пестат пари. Защото там ще се хвърлят страшно много. Тръмп иска да се увеличат... Той иска да се увеличи военния... Вижте сега, той това, което каза преди няколко месеца, беше много любопитно, защото около Пентагона има фирми, които са много подкупни. Значи това го знае всеки в Америка. Дават се поръчки за милиарди долари, колко това се изпълнява, потъва джобови и така нататък. Това, което той каза, че ще прави ревизия на всички тези фирми, поради което много от тези фирми са свързани с предишната власт, сегашната власт имам предвид. Но това Тръмп ще го направи без ни най-малко да отслаби самата способност за отбрана на Америка. По никакъв начин. Той каза, че ще увеличи военния бюджет на Америка. Което... Означава ли това обаче забъркването в нови конфликти, тъй като това оръжие да трябва да се продава? Не, тази техника, тя също трябва да се изпробва да е цивика най-малко. Тръмп е против външна интервенция. Той е против външна интервенция. Какво ще се случи с НАТО обаче? Дайте, защото това е малко по-близо до нас, да се опитаме да погледнем какво ще се случи с НАТО. Смятате ли, че Тръмп наистина ще има смелостта да се откаже от господството на Съединените американски щати в НАТО, като поиска всяка една от страните членки да засили собственото си присъствие като пари и вноска, с което реално отслабва собствената си хегемония? Е, той сега е така. А ще го направи ли? Ако има известна доминация на Съединените щати над другите членове на НАТО, това се дължи на една проста причина, че Съединените щати плащат 75% от разноските на НАТО. Той очевидно вече не прави гигантски разходи. Тази работа е в неговата сфера на действие и той като бизнесмен ще се опита да я уреди, така че една процъфтяваща Германия, една Англия, една Франция, които са на същото ниво като Америка, да поемат същата тежест. Ще трябва да поемат същата тежест или ако не искат, тогава НАТО ще бъде ослабено в военно отношение. А пък това не е в полза на Европа. Нали, Съединените щати е остров, той е заграден от вода и до сега не е бил нападан, така че в случай на нужда те могат да си стоят и да си правят каквото искат. Какво се случи с страна като България, която за първи път едва се опитва да спази тия 2% от брутния вътрешен продукт? Ние не ги спазваме. Правим някакъв опит. Какво ще се случи за такива страни като нашата, ако Тръмп реши, че трябва всички да сме еднакво солидарни? Ами, Гърция си ги плащате, пари пък Гърция, Полша, как ги плащат? Не, това няма да стане. Естония си плаща. Няма да стане резко, няма да стане за 3 дена. Няма да стане резко, обаче Тръмп си напълно прав да иска тия пари. Отношенията с Турция. Елате още по-близо. Отношенията с Турция. Какво ще направи и как ще действа с Ердоган, Тръмп? Те са толкова традиционни, колкото отношенията с Израел. Биби Нетаняху изпрати най-милото послание на Тръмп, с което той каза, ние знаем, че ви сте истински приятел на Израел. Ердоган е много добър негов приятел. Имате един малък проблем с... Кюрдите. Не с кюрдите. Кюрдите вече Америка ги пожертва заради своите собствени интереси в Близкия изток. Обаче за Гюлен, с Гюлен нещо трябва да стане. Изглежда, ще се намери някакъв модус вивенди, но Турция е традиционен съюзник на Америка. И тя е стоп в НАТО. Вие смятате, че Тръмп ще вярва на 100% на Ердоган и изобщо няма да... Ами, не става въпрос за вяра. Вътрешният живот на Турция е проблем на самите турци. Сега американците не могат да кажат на турците, за разлика от европейците, които мислят, че могат, да кажат на турците какво да правят по отношение на човешки права и така нататък. А що казвате да казват, че могат? Нали европейците държат лостовете от износа на Турция в Европейския съюз? Ще им дигнат метата и готово. Пак ще ги ограничат. Не могат да дигнат метата, защото самия Европейски съюз ще пострада. Няма толкова турски стоки, които се продават в Европа, а обратното е верно. Така, че... Вижте, няма да се промени нищо толкова драстично във Турция вашата няма политика. Да бъде пипана. Някакви такива апокалиптични приказки се говорят. Онзи ден гледах по една наша телевизия, един известен журналист, каза, че това е пълен разпад, че има на международния, на световния ред. Това е абсолютно несериозно.
Такова нещо няма той да се случи. Той даже да иска да го направи, няма да може. Не, то просто той няма интерес да го прави това нещо. Разбира. Само това, което аз подозирам, че ще направи той е, че няма да води така активна външна политика, както до сега, защото ще е вглъбен главно вътрешните проблеми на Америка, защото той това иска да направи. Дали това ще отслаби обаче Америка в международен план, нещо, което касае наш и сферата няма на да влияние, значи, която... Все пак съгласете се, че за Тръмп най-важното е вътрешно... За американците най-важно е икономиката. Най-важно е, защото е лоша икономиката. Да ви цитирам едно интервю днес обаче пред Радио Хоризонт на Джонатан Галавис, който пък е съветник на Тръмп. Вероятно сте го чули, но все пак да поразсъждаваме по него. Казва, че по-добрите отношения с Турция не означават да бъдат изоставани съюзниците или стратегическите партньорства, особено в Източна Европа. Съединените щати ще продължат да поддържат съюзниците си в Европа, особено в източната и част. Истината е обаче, че едното не може да бъде за сметка на другото. Именно. Еми да, именно. Тук вече можем ли да четем някакъв намек, че няма как Съединените щати да поддържат по такъв начин твоите да съветници, като... ако това е срещу интересите на Русия? Самите интереси на Съединените щати са първата грижа на всеки американски президент. Той се заклева пред Конституцията в момента на встъпването си в длъжност и се заклева да пази не само Конституцията, американските интереси. Така че съвсем различен ще бъде подхода на един президент, който чисто и просто идва на власт да унищожи Америка, а не е традиционният президент, който ще гледа първо доброто на Америка. Който е патриот. За доброто на Русия, за мили очи с Китай и за хатера на Брюксел, американските интереси няма да бъдат пожертвани. Аз се опитвам да ви накарам да прочетете американските интереси в това изречение. Едното не може да бъде за сметка на другото. Означава ли това, че те няма да влизат в конфликт? Например, за разполагането на американски военни, да речем, България и Румъния. Давам го този пример, просто е и така. И ако Русия каже, че това е някакво напрежение в района на Черно море, и да речем, Тръмп би казал, добре, за да не се караме тук, да нямаме още дрънкане на оръжие, изтегляме се, да речем, от тук. Точно това той няма да направи. Не, мисля, че няма да го направи. Той няма да подходи по този начин. Преди да се настанат американски бази, американски военни, тия неща ще бъдат уредени с съюзниците и с опонентите. Русия няма да представлява заплаха за Америка, но ако Русия се опита да бъде заплаха, Америка няма да се огъне. Първото нещо, което каза тази вечер, нали, миналата вечер, когато той обяви победата си, е, че Америка, когато аз съм президент, ще бъде най-силната страна в света и тя ще бъде силна отново. Той няма да зареже своите съюзници. Make America great again. Никога Америка няма да бъде по-слаба, от която и да е. Само искам да дам пример, понеже има доста голяма заблуда за сегашния президент Обама, колко бил твърд с Русия. Ами не е твърд с Русия. Значи искам да кажа нещо, което се забравя, не знам защо. 2010 година Обама и Хилари Клинтон, държавен секретар тогава, сключиха новия договор старт за ограничаване на самите ядрени оръжия. И тогава забележете това, което направиха двамата. Нали, те се съгласиха на нещо, на което 4 президента американска преди това бяха отказвали. Рейган, Буш старши, така. Бил Клинтън и Буш младши. Те се съгласиха, Клинтън и Обама, да бъде включен в договор за съкрещаване на самите ядрени оръжия, стратегическите отбранителни оръжия. Тоест противоракетната ядрена защита на Америка. Никога това не беше се случвало. Поради простата причина, че тя е много, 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 много по-добра от руската. Поне тогава беше. Това е огромна отстъпка на Америка пред Русия. Значи това трябва да се знае и да не се забравя това нещо, това, което направиха Обама и Клинтън, граничи с предателство. Само това искам да го кажа. За тия, които читат, че Обама е много твърд с Русия и... Да, но пък направиха стъпка по-близо до Русия преди това, което се случи в Украина. Така че, нали, общо взето, не е като да не се приближиха близо до една територия, за която е... Благодарение, госпожо Костинова, на слабостта на Обама, Кремъл окупира и анексира Крим в нарушение на всякакви договори. Благодарение на слабостта на Обама. Много се съмнявам, че ако беше президент Маккейн или Ромни, това ще се случи. Ама много се съмнявам. Кажете тогава... Руснаците много добре разчитат и разбират какво тези неща. Те са много опитни и умни политици. А, вероятно. Заговориш... Не, той направи много добро послание пак в тази реч, която държа. Минутка имаме до края, така че... Да, каза, че ние ще се стремим към
възможно най-добрите отношения с всички държави, щом те искат да имат добри отношения с нас. Което означава, в случая с Русия, Америка не развали отношенията си с Русия. Русия посегна да развали отношенията си. И сега е ред на Русия да ги поправи. Ние вече виждаме стъпки в тази насока. А Путин казва Путин нещо става точно много, обратно, той става между много, другото днес. Ама разбира се, той трябва да каже това той на хората говори, си. Да. Но аз виждам стъпките, които прави Путин не сега от два дена, а от три месеца насам. Така. Той играе една много по-миролюбива роля, не си е поставил. И нищо чудно да използва този момент за стъпването на Тръмп на власт, не за да постави някаква заплаха пред него, а чисто и просто да му се подмажи, да види, да види как ще тръгнат работа. Аз очаквам в... Дали може да се огъне? Дали може да се огъне, да. Да, бъдещите месец и половина ще имаме някаква сделка с Русия. Добре, да видим какво ще бъде тя. И ядреното споразумение сега. Дано да не бъде за наша сметка. Дали ще бъде? Именно. Защото Тръмп е категорично против споразумението сега. Как виждате, чакайте, как виждате тази сделка с Русия? Защото както знам, не е за наша сметка. С Русия, аз знам какво иска Русия. Какво иска? Тя иска това, което тя е направила до сега, да се забрави и всички да плеснем с лице и да се прегърнем. И къде може да е нашия интерес да се бъде засегнат? Нашия интерес, нали... Къде може да бъде засегнат точно? Имате нещо предвид като говори? Може да бъде засегнат, ако стане въпрос за пазарлък между трите страни, Турция, Русия и Съединените щати. Тогава малки мишоци като нас... Пазарлък за какво? Ами пазарлък за какво не? За какво точно? Отстъпка на американски интереси в Близкия изток, като, за сметка на? Като компенсация за усилване на руски стратегически интереси в нейни традиционни пространства, както казват руснаци. Това означава балтийските страни и източна Европа. И да, бившите. Тази работа е възможна. Край, наистина, финал. Последни пак искам да кажа една дума. Това, което според мен преимуществено за Тръмп ще бъде да съдейства за оправяне на економиката. Това е. Добре, покажете ми и книгата обаче. Това е една книга, която... Да, това е една книга, която много нашумяла в щатите. От Питър Швайцер. Казва се Парите на семейство Клинтън. Която... За която са търси издател. И тая книга разобличава огромните тъмни дела на фондацията Клинтън. Много подробно, много документирано. Или и поне това, което се пише за нея. Да, добре, когато бъде готова, издадена на български, да, ще я разгледаме по-подробно. Да. Благодаря ви на двамата за това участие. За референдума говорим обаче след минута. Останете с нас.